сегашния момент законодателството за защита на личните данни е изключително фрагментирано, както на ниво Европейския съюз, така и в отделните държави. Първо, че има различна правна регламентация и второ, че тя е разпръсната в различни законодателни актове. Тази работа ще се промени от месец май, т.е. този месец и тази година, и когато влиза в сила, според мен е най-строгия закон за лични данни в света, който наистина ще засегне всеки един субект, всяка една организация, която прави бизнес на територията на Европейския съюз, включително и тези, които нямат офис, но засягат и имат потребители, клиенти на територията на Европейския съюз. Тоест, така наречения GDPR, тоест това е регламента за защита на личните данни в Европейския съюз, ще даде една единна база законодателна и правила в Европейския съюз, с което, разбира се, Европейската комисия се надява да има прозрачност в тези отношения, да се повиши защитата на отделните граждани, които да са способни да защитават своите лични данни и по този начин да доведе до тяхната сигурност и увеличаване на дигиталната икономика като цяло, защото те, когато се чувстват сигурни, ще предприемат поръчки. От друга страна, да споменем, че това е директива, т.е. това не е регламент. Какво означава това съвсем с една дума? Означава, че от 25 май тази година влиза в сила за всяка една държава членка, без да е необходимо да има вътрешно имплементиращо законодателство, без значение дали ние сме си приели нашия закон или не. И въобще без директно е в сила. Така. И какво означава за самите компании? Първо, тези, които не са в съответствие, може би ще срещнат доста големи санкции. Какви са санкциите? Стряскащи, аз тук съм си ги записал, до 20 милиона евро или 4% от годишния оборот на фирмата, което сума е по-голяма. Тоест, това е една санкция, която изключително би навредила на всяка един оператор, дори на най-големите, тъй като техните обороти са много над 20 милиона евро, като 4% от техния оборот. Именно това означава от една страна, че законодателния орган е преценил изключителна важност на тази материя, от друга страна означава, че и вие като бизнес трябва да отдадете нужното внимание, оперативни дейности, с които да приведете своите процеси и правила в съответствие с новите изисквания. А какви са те? Давам думата на нашите лектори. Първо на Биляна. Нали? Така ти кажа, ще започнеш. Okay. Здравейте, много ми е приятно да съм тук. Аз ще направя малко въведение, което може би на вас като информация, на част от вас ви е познато. Извинявам се, че ви повтарям всичко, което се тръби навсякъде по медиите, но продължават да ми задават някои въпроси и клиенти, и хора, които се свързват с мен. Затова, че това, което сме подготвили, няма как да кажа абсолютно всичко за 10-15 минути за регламента. Така че прекъсвайте ме, ако желаете, дори докато си говорим, за да изясняваме неща, които са важни за вас и за вашия бизнес. На къде да насоча? Така. Добре. Регламентът беше приет 2016 година и даде възможност на всички компании в рамките на 2 години да приведат дейността си в съответствие с него. Тоест, това, което правим ние последните 2 месеца, хората по принцип трябваше да го направят последните 2 години. Вече си казахме, че приложим пряко. Имаме проект за закон, може би сте чули, но изменение на закона за защита на личните данни. Той е в една част превод на това, което пише в регламента. Има някои допълнителни функции, условия, които са добавени вътре. Какъв ще бъде окончателният му текст, ще знаем след като мине през Народното събрание. Към настоящия момент просто можем да се ядосваме само за някои от текстовете. Казахме за директното действие. Какъв е принципа, на който обръща регламента? Добре, момент. До сега какво се случваше? Имахме Комисия за защита на личните данни, регистър в Комисията за личните данни. Всеки, който искаше, минаваше през една онлайн форма, регистрираше се като администратор и всички бяхме спокойни. Това нещо отпада. Няма да има вече такъв регистър, няма да има регистрации. Който се е регистрирал, нищо не се случва с регистрацията му, тя просто не се поддържа. Отговарям на въпроси, които са ми задавали междувременно. И
всичко, което се прави в момента, трябва да се направи от самата компания, сама тя да си прецени кои действия, кои задължения са приложими за нея и сама да си направи оценката за това какви мерки трябва да се предприемат вътре в самата компания. Идеята е, че не може за един електронен магазин, който търгува с маратонки, да са същите изискванията, като за Facebook и Google. Много хора казват, това е регламент, който е писан за тях. Ами не е точно така. Обаче е дарена възможност да се дадат принципи и всичките тези принципи да не бъдат за всички еднакво имплементирани, а с оглед на това какво правите, какви данни събирате, дали имате деца, дали имате данни за деца, дали имате финансови данни, дали имате здравословна информация, дали просто събирате две имена или данни за да пуснете фактура, да има разлика. Аз да предам щафета, защото иначе ще продължа да си говоря. Сега, относно кого засяга, най-лесно можем да кажем, че засяга всички. Реално според регламента местоположението на компанията няма значение. Дават се едни определения в него относно какво е то администратор на лични данни, какво е обработващ лични данни. Относно местоположението на компанията, щом използвате лични данни на граждани на Европейския съюз, то вие трябва да отговаряте на критериите, заложени в регламента. Нагоре. И какво са лични данни? Регламентът дава ясна обосновка. Това е всяка информация, свързана с идентифицирането на физическото лице или възможността за неговото идентифициране. Тя може да бъде пряко или косвено. Идентифицирането може да бъде пряко или косвено. Пряко е, примерно, ако има две имена, ЕГН в нашия случай в България. Косвено може да бъде, когато примерно с снимка, с IP адрес може да се установи местоположение и така нататък. Обработването на личните данни трябва да бъде законосъобразно съгласно регламента и се създават едни точки, по които трябва да се придържате, когато вие сте или администратор, или обработващ. Тоест, трябва да видите съобразно вашите критерии, дали ще получите съгласието на лицето, което е първата точка, дали съответното обработване го правите по изпълнение на договор, в който субекта на данните е страна, дали се спазва законово задължение. Останалите неща общо взето са от гледна точка на допълнителния орган. Задача от обществен интерес, определяне на официални пълномощия, това става въпрос за администрация и така нататък. Относно съгласието, което е най-важното, колежката може да допълни. Идеята е такава. Ако вие имате някакво друго основание да събирате или обработвате данни, не ви е нужно съгласие. А ако си събирате данните на служителите, за да може да ги декларирате в НОИ, в НАП, да им платите заплатата и да ги застраховате, ако им предлагате някакви такива допълнителни данни, да ги обработи и трудовата в медицина, ами това е част от нещата, които или ви ги налага закона, или вие трябва да ги имате и да ги обработвате, за да може той човек да ви е вътре в предприятието, да работи. В този случай не ви е нужно съгласие. А ако си имате нужда от данни, за да може да доставите на клиента си това, което продавате през онлайн магазина си, или да му предоставите услуга, или да му издадете фактура, не ви е необходимо съгласието, за да може да го извършите, защото това е с изпълнение на вашия договор. Ако имате в офиса си, примерно, видеонаблюдение и
то ви е нужно, за да може да видите как никой не ви краде или как никой не ви разбива нещо в офиса. Това е ваш легитимен интерес. Обаче всичко друго, което не е свързано с някои от тия условия, които са свързаните с бизнеса, другите, които са обществен интерес, така нататък, не са толкова приложими, това, което няма, не можете да го класифицирате на някои от тези другите основания, за него ви трябва съгласие. Има такива емблематични примери в документацията, която се подготвя от насоките на работната комисия, която е към Европейската комисия, и те са свързани примерно с банките. Една банка трябва да има всички контакти на своя служител, на своя клиент, да може му се обади и да каже, закъсняваш си с кредита или нещо друго. Обаче, ако иска тези контакти да ги използва за други цели, какви са тия други цели? Ми маркетингови цели, тогава за тях му трябва допълнително съгласие. И за да може да вземе допълнителното съгласие, за тези допълнителни цели трябва да спази един куп неща, един списък с неща, които са предвидени в регламент. Всичките тези свободни изразявания, конкретно, информирано, недвусмислено, всички тези условия трябва да са спазени, за да може да се каже, че той използва данните за тези други цели законосъобразно. Да. От съгласие нямате. Имате нужда да изпълните други основания. Това абсолютно не ви... Да. Това, което трябва да направите във вашия случай, е да дадете информация на вашите потребители за това какво правите с техните данни, да ги информирате. Няма нужда от тяхно съгласие. Трябва да имате възможност да докажете това, че сте ги информирали. Което технически може би означава същото. Когато дойде някой да ви проверява. Кога? Значи, идеята и за съгласието, каквото и да правите, дори да имате най-перфектната уведомителна листа, там, privacy policy, дали да дадете, защото изискването е, ако ще използвате имейла му за нюзлетър, чек. Ако ще използвате телефона му, за да се обаждате, чек. Ако ще... Има такива маркетингови трикове, нали? Сигурно вие ги знаете по-добре. Дали? Ако искате да му изпращате веднъж на месец нюзлетър, ми дайте му възможност да избере дали ще един път на месец, един път на седмица, един път на ден или шест пъти на ден. Нали? Той все пак ще избере. Ако му предложите други възможности, нали, принципно трябва да са дадени по-отделно. Но ако не можете да докажете това, че сте му дали възможността и съгласил, все едно, че нищо не сме направили. И конкретиката е точно това. Да, взимаме ти имейла и ще го използваме за това, това и това. Ще го даваме на този, този и този. Ако той се съгласи, ако го ползвате за нюзлетър, например, трябва да има за нюзлетър съгласие. Така е по учебник. Колко е изпълнимо, вече вие си решавате. Активното даване е свързано с липсата на избрани предварително чекове, че не е допустимо, че трябва да има някакво действие, което да е направено от потребителя, за да може да бъде доказано, че той не просто е минал пред погледа му. Има всякакви примери. Примерно, ако искаш с мобилното си приложение да даваш съгласие, може да трябва телефона да направиш някаква сложна фигура. И всякакви неща се измислят, нали, за да веселят потребителите и да могат да си дават съгласието, но трябва да се знае, че той трябва да може да бъде оттеглено по същия начин, по който е даден. Ако му кажете клик тука, за да си дадеш съгласието, не можеш да му кажеш, за да си оттеглиш съгласието, трябва да се обадиш в работно време в Индия на сапорта, нали, от 9 до 9:30. Ами, аз сега не се сещам за много по-лесни начини, освен да му дадеш линк, където да се анчекне или да му дадеш имейл. Аз за това казвам. Все пак трябва да е технически приложимо по някакъв начин. И от тук идва изискването целият софтуер, който използвате и цялата ви платформа да бъде by design, това
направен така, че тези изисквания да бъдат спазени. И ако вашата фирма, която ви прави сайта, каже: ама сега това няма как да стане, тук с чек на всяко отделно, и ме питате окей ли, ами не мога да ви отговоря, че е окей. Нали? Казвам ви какво е правилото, вие взимате решението, нали, дали да го направите по този начин, но знайте, че ако не е по този начин, може да възникне проблем. И даването на съгласието е една от големите неща, които глобяват. Друго е, че те може би няма да ви наложат глоба от 20 милиона, глобата започва по новия законопроект от 10 000 лева. Което какво означава? Ако не си спазил правото на даване, оттегляне на съгласие и всички принципи във връзка с съгласието, това може да ти струва 10 000 лева. Само заведнъж. А ако е направено в големи размери, защото вие имате не знам си колко хиляди потребители, може и да е с нули накрая. Само секунда, да. Според вас, окей ли е да няма отделни чекмарчета, да бъде изборено всичко, за което те дават съгласие, един чекмарк, ако искате? Защото за мен това е по-лесно за потребителя. Току-що ви го казах. Точно обратното. Не е окей. Може да има най-отдолу всички гореизброени и той с един клик, да не трябва да клика 10 пъти. Да. И да има възможност, но да има възможност да избере първо, трето и осмо. Ама не, аз не искам да му дам. Ако иска да ми кренчим, да. Не, не можете да поставите съгласието за допълнителните ви дейности като условие да му предоставите услугата. Това означава, че клиентите може да ви ползват услугата. Вие може да не предоставите услугата на някой, който не искате. Но този, който ви е станал клиент, не може да му поставите условия да ви ползва услугата, ако не си даде съгласието за допълнителните маркетингови или други дейности. Ако човек има списък и всичките от списъка с имейли данни, всичките са ти клиенти, може ли да се приеме като legitimate interest? Може. Може да се приеме, защото регламента казва, че маркетинговите директния маркетинг може да се счита като легитимен интерес. Това обаче означава, че може и да не се счита. Според това нещо, може и да не се налага това, което някой казва, че трябва да им изпратиш имейл, да кажеш или заради GDPR, тук трябва пак отново да се запишеш, ако искаш да ти изпращаме имейл и SMS. Може, но може и да не. Добре, благодаря. Наистина беше така, доста уточнихме въпроси. А, има още от презентацията, да, защото аз имах въпроси. Добре, да. Продължи с презентацията, добре. Това е идеята в хода да си задавате въпросите. Реално регламента със това. Имаш един въпрос, само. Да. Трябва да намерите законово основание да ви събират, да събирате копия от личните карти, иначе да прекратите събирането на личните карти, освен ако от банката на базата на някакъв закон не ви го искат. Давам ви пример, примерно за пощенските преводи, защото имам такива клиенти, се изисква в закона за пощенските преводи предоставяне на копия на документ. Ако обаче за да си изпратиш пратката, няма такова. Тоест, в случая, в който има законово изискване, можете да продължите да събирате личните карти. В противен случай, не. Трябва да го прекратите и вместо това да събирате данните от личната карта, щом ви е необходимо, разбира се. Информацията, която ви е нужна за да си изпълните задължението към клиента, да си го счетоводите, да
дали да изпълните някакво законно, да ги отчетете пред закона и така нататък. Това са все неща, които са в рамките на позволеното на закона. Работата е на... И вече тук да се спазят другите принципи. Да му обясните на този човек, защо му го събирате, колко време ще му го съхранявате, на кой ще го давате. Това е информация, която трябва да му предоставите. Не може да спре бизнеса само заради GDPR. Или да отмени другите закони. Но когато не е предвидена в закон, не може. Извинявайте, да. Това е онова, дето го наричахме кукита преди, ама сега е с друг... Да. Технологията, като човек, който не се занимава с това, ми бяга малко. Обаче това, което разбрах, е, че всъщност това е тул, който се връзва към Google и към Facebook. Различен е от кукитата, защото едно време се е правило с кукитата. Обаче вече е тул на самия Facebook и на Google. Да. Значи, мислехме го онзи ден с един клиент това нещо и аз, за да мога да дам отговор, трябва да го вкарам в някаква кутийка според регламент. Това, което разбирам е, че всъщност вие използвате нещо, което минава през профила на потребителя и което е нещо, което е част от, свързан, от нещата, които Facebook предлага и прави. Да. Логиката е такава, поне моята, да, ще ми е интересно да чуя след това и друго. Когато вие нямате избор, вие трябва да дадете информация на клиента си, че става това нещо и че когато иска да го направи, когато иска да се регистрира с Facebook профила си, той трябва да... Т.е. вие ще ползвате всичко, което Facebook ви предоставя. Facebook от своя страна, нали, е пуснал сега всичките нотификейшени за това какво може да се случва с твоя профил, както го прави и Google. Google има в момента една огромна политика за това какво трябва да направиш, ако не искаш еди какво си да се ползва от твоя профил. Моята логика е, че вие трябва да дадете информация, и да вие сами да прецените дали това е нещо, което може да спрете или не можете. Ако не можете да го спрете, ползвайки Facebook профила, те трябва да знаят какво се случва и да имат възможност, дори да сложите според мен един линк към Facebook страницата с privacy policy, където те могат това нещо да си го махнат от Facebook. Вие не можете да го спрете. Благодаря. Не, просто идеята беше такава, че в крайна сметка Facebook и Google оперират с данните на тези клиенти, защото тези клиенти ги имат от нас, от нашия сайт, де-факто, така да се каже. Така че, както идея на мен, идеята ми беше такава, ако ние сме друг въпрос, ако ние сме администратор на лични данни, работим с компания, която е обработваща тези лични данни, те са ни партньор, примерно, пак в давам имейл маркетинга като пример, компания, която разпраща имейли. Всъщност, кой трябва да уведоми потребителите, обработващият лични данни или администраторът? Всъщност, кой има ангажимент към потребителите в този случай? Имате предвид MailChimp, ако аз имам уебсайт и работя с дигитална агенция, които работят с MailChimp. Дигиталната агенция, всъщност аз на тях им предоставям една база данни от едни имейли, едни лични данни, едни егинета, които аз ги съхранявам на моята платформа. А тази компания, тя разпраща имейлите, има достъп до тези лични данни. Тоест, те са обработващи лични данни, аз съм администратора. Кой обаче е задължен тук по GDPR и към кого? Аз ли трябва да имам ангажименти с тях или кой? Значи, вие трябва да си... чрез вашия сайт ли го правят или правят някаква кампания, която е чрез друг? Те имат достъп, защото имат договор с мен. Значи, това, че имат, те имат достъп, това, че вие сте тия, които определят, така се наричат, целите и средствата за обработването. Да. Отговорността принципно е ваша. Вие в договора си с тях определяте за какви цели те могат да ползват тези данни.
И вече трябва да уведомим потребителите на сайта за допълнителните услуги, за които ще бъдат. А те, ползвайки MailChimp, които под подизпълнител, трябва да ви дадат на вас информация да се съгласите, че те ползват MailChimp, а пък MailChimp от своя страна, ако сте им преглеждали напоследък техните общи условия, те са и такива букви, са написали: ние не сме отговорни за това, че вашите контакти, които наливате тук, са GDPR compliant. Поискайте си съгласие на всеки и ако имате контакт, на който не сте си поискали съгласие на принципите на GDPR, го поискайте повторно. Те самите ви го казват: ние сме подизпълнител, обаче не носим никаква отговорност, ние ви даваме тул. Да. И във вашите privacy policies, които са на сайта, ваша е отговорността да кажете на хората за какво се ползват и ако маркетинговата ви компания ви прави кампания, която искат те да го използват като някаква добавена стойност, това, че те организират всичките неща, те трябва да ви подготвят цялата документация, да ви направят структурата, да ви дадат текстовете, да направят други неща, които по принцип вие трябва да правите, да ви го предоставят като услуга, за която да си платите. Обаче, в края на краищата, те действат по ваши инструкции. А логиката тогава с Фейсбук не е ли същата? Всъщност Фейсбук също са подизпълнител, де-факто по някакъв начин. Както MailChimp. Може да се каже. Може да се каже, да. Mm-hmm. А затова толкова разпитвам за технологията. Да. Защото аз, за съжаление, нямам вашите знания, нали, по начин, по който работят всички тулове. Затова ви карам вас да ми обясните как действат и на базата на обяснението, което вие ми дадете, аз ви казвам, нали, как го класифицираме според регламент. Колегата ми имаше друго мнение, затова давам той да си го каже. Да, благодаря. Според мен на първия зададен от вас въпрос, вие би трябвало да сте като обработващи и следователно трябва да отговаряте на критериите за обработващ на личните данни. Следователно пак трябва да прилагате регламент, според мен. Да, но вие ги събирате чрез Фейсбук. Следователно, ако приемем, че той... Да, да. Да, има ли други въпроси? А кой е органът и институцията, която трябва да следи за спазването в България на това нещо? Комисията за защита на личните данни. Само, че все още няма определени критерии относно това дали ще има областни подразделения, как ще работи, как ще действа и така нататък. Има някакви предложения в законопроекта, но те не са... Първо трябва да се приеме и чак тогава ще кажем в крайна сметка какво точно става и какво точно прави. Промени в устройствения правилник. На кога? Не се знае. Свързано с приемането на новия закон за... Точно така. Заповядайте. Здравейте. Един въпрос относно допълнението към човека, на който каза за кредитните институции. Когато един клиент кандидатства онлайн за кредит, ние получаваме през поп-ъп, той си попълва данните и при нас идва имейл с информация, защото той желая да кандидатства за този кредит. Ние се обаждаме, потвърждава, че това е поръчката и трябва да изпратим сумата към кредитната институция. Обаче този поп-ъп се попълва абсолютно всичките му лични данни, като ЕГН, адрес на регистрация, трите имена, рождени дати, всичко. Това окей ли е в момента? И ние, ако получим да речем тази кредитна институция, че можем да ги обработваме тия данни, това добре ли е? В смисъл, противозаконно ли е? Да вземем тези данни преди той да е сключил договор с кредитната институция, защото той може да не бъде одобрен. Но тя поръчката първо минава през нас. Той не кандидатства първо за кредита, той вижда дали ще го строи поръчката, казваме му условията и ако е окей, тогава я предоставяме към кредитната институция. А защо са ви нужни тези лични данни? Защо са ви нужни тези лични данни, за да му направите... Това е платформата, която са ни предоставили плагина, който е от специално и BNP, Paribas, и Credit. Просто те са абсолютни такива
Да, аз това казвам, че в случая, след като нямате никакъв ход за влияние върху тази платформа, Unicredit, примерно, имат доста сериозна кампания във връзка с защита на GDPR-а. Те това трябва да го помислят. Въпросът е дали тези неща имат право да ги събират във връзка с одобрението за кредит, защото ако имат, вече в този случай... Ама той нали си ги въвежда през платформа? И тази платформа трябва да има някакви условия за... Принципа е за събиране на данни само такива, които са необходими. Ако нещо не е необходимо, тогава вече влизаме в червената зона. Аз тук разсъждавам от гледна точка на това, че той не си дава свободното съгласие. Защото ако ти не си ги дадеш, ми те няма да ме одобрят. Ами той няма да може да кандидатства. Защо да не може да кандидатства? За какво ми е номер на лична карта, за да ме одобрят за... Ми ЕГН е въпрос за идентификация. Има специални текстове в законопроекта по отношение на ЕГН-то. Цели два реда. ЕГН-то не може да бъде използвано като единствен принцип на идентификация. Следователно, реално, ако го погледнем в общи линии, банката го събира това нещо, за да може да провери дали кредитното досие, кредитната експозиция на съответния кандидатстващ става за нещо, нали така? Добре. Отговоря ли? Общо взето, според мен, вие трябва да си въведете правилата за това, че трябва след като им предоставите необходимите данни на банката, ако на вас не ви трябват, вие трябва да ги заличавате. Според мен така трябва да действа. Ама те не влизат при вас директно? Не, напротив, влизат. Тя влиза като поръчка. А не се ли въвеждат директно в платформата на банката? Не се ли въвеждат директно с платформата на банк? Не, това минава през нашата платформа. Добре, тук вече навлизаме в детайли. Тях може да ги разглеждаме в... Тъй като времето приключи, трябва да се ориентираме към приключване. Да. Детайлите може да ги... Нямаме още 6 часа, на юристите може би повече 6 дни ще ни трябват. Така че виждаме, че поражда много въпроси тази тема, но за съжаление времето ни притиска. С това да благодарим на нашите участници за... така изявената наистина професионални отговори, които представиха днес. Благодаря. Кликнете бутонът абониране и камбанката, за да получавате известия при добавянето на нови клипове в каналът на Ecom Congress.